Мартин Георгиев ще включим от град Левски. Вече ви съобщихме. Града осъмна блокиран от полиция. Претърсват адреси. Доколкото разбираме, има задържани. Основно действащо лице на прицела на властите Димитър Серафимов с прякор Келеша. Бил познат. Един от тарторите на групи за телефонни измами. А Мартин ще ни каже последната информация, както и дали се знае нещо повече за въпросния Келеша. Защо има такъв прякор, ако му е останало въобще време да проучва това? С каква информация разполага Мартин? Заповядай. Здравейте отново. Показвам ви дома на Келеша. Нямам представа защо му е такъв прякора. Нямам представа и защо е прякорът на другият, който се очаква да бъде задържан. Днес прякорът му е майтапа. Келеша и майтапа са познати в средите на телефонните измами своите измами, които са извършили преди 3 години, бяха съдени, особено Димитър Серафимов Келеша. Имаше влезли в сила присъда от Националната агенция за приходите. Се опитаха да конфискуват имотите му, за които той не може да докаже доходи. Това, което се случва, виждате, сили на жандармерията, на Главна дирекция Национална полиция в момента. Са в дома му, очакваме да го изкарат всеки момент Димитър Серафимов. Той е бил главен герой в разследване на Нова телевизия, именно със своите телефонни измами, последните от които на територията на Пловдиско. При акция на пловдиската полиция той бе задържан преди 3 години, осъден на 2 години затвор, но сега вече очевидно, излежавайки по-голямата част от присъдата си, е на свобода. Претърсва се дома на баща му, на брат му. Общо 9 адреса тук в град Левски са блокирани. Блокиране и града. Вече от 5 часа, както казахме, продължава тази акция. Оставаме да проследим какво ще се случи днес и дали ще има повече официална информация, защото това, което ви казваме, е на база наши източници, да, и неофициална информация. Незнайно защо беше спрян токът на сградата преди малко. Претърсвания има в абсолютно всички части на къщата. Търсят се някакви тайници, пари, злато. Това знаем до момента. Видима собственост с неясен произход на средствата. Знаем за град Левски, че е пословичен наистина като един от центровете за телефонни измами. Правили сме и разследвания наистина по Нова. Кажи ми само, понеже квартала на богатите, а по този начин се обявява местоположението ти в Левски, действително ли изобилства и много ли са къщите на собственици с неясни занимания, неофициални? Има много такива къщи, които правят впечатление. Тази не е от най-богатите, но прави впечатление, че е в центъра на града, в близост до полицията. Сега колегата оператор ще ви покаже, в дъното има гараж, виждаме скъпо струваща немска кола, поне за, да не кажа груба дума и цифра, но поне 100 000 лева. Такива автомобили има навсякъде в град Левски. Има хора, които се занимават и с джипчисто, но тук фокусът е в гнездото, наречено телефонни измами. Първото беше ударено в Горна Оряховица на 18 април. Беше арестуван също един тартор, Борислав Димитров, по прякор Бобито. След това екстрадиран от Румъния. Другото гнездо е град Ветово, което нееднократно е било ударено. Да. Но прави впечатление, че действително много сили са струпани на полицията. Очаквайте подробности по-късно в новинарските ни емисии. Да, ако трябва да се пошегувам, трябва да попитам дали майтапа и Келеша ще получат право на телефонно обаждане в контекста на това, че подозренията за тяхната дейност са именно телефонни измами. Ще следим развоя на тази операция, струпване на полиция в град Левски, така наречения квартал на богатите. Подробности от Мартин Георгиев и в следващите емисии.